Здравейте! Добре дошли в Белодоре. Днес ще ви представя аромати за вашата есенна рутина. Първият ни аромат е Империум на Електимус, който съчетава свеж бергамот с кориандър и флорални нотки, подходящи както за ежедневието, така и за по-официални поводи. Вторият ни аромат е Awake на Акро, който се фокусира върху нотката на кафе. Има кориандър, ветивер и лимон, изключително ободряващ, подходящ както за фитнес, така и за офис и за ежедневието. Последният ни аромат е на шведската марка Björken Berries, наречен Fallerød. Той е вдъхновен от традиционния пигмент, с който те бладисват своите къщи. Ароматът съчетава тамян с черен пипер, амбър, кедър и метални нотки. Заповядайте в Белодоре, за да откриете своите нови есенни аромати.